Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Отново сме тук, но предполагам от това заглавие и самият тъмнел на клипа сте разбрали, че това няма да е нашият нормален Let's Play, защото тук разделям тази поредица на две. Ако ме следите от известно време, предполагам се сещате, че обратно в Need for Speed 2016 тунингохме коли отделно от самият storyline. И това мисля да продължа именно днес тук сега, защото добавиха някои много яки коли в играта. Вече може би сте разбрали от самото заглавие на клипа какво ще тренингуваме днес, но ако не сте, сега ще ви покажа. Преди да сме започнали, искам да ви помоля да слезете долу и да приплеснете лайк бутона, ако искате още епизоди на именно тази подпоредица. Да, това ще го наречем подпоредица, защото не е главната поредица, ами е нещо, което ще правим отделно от самия storyline. Та нека влезем в самия dealership, ще ви обясня малко по-подробно. Това са част от новите коли, които бяха добавени. Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Това е любимият ми спортен или по-скоро супер седан. Уникална кола. Вижте просто начина по който изглежда това чудовище. Holy balls! Това е най-добре изглеждащият седан в играта. Има нещо в самите алфи, което ги прави специални. Просто вижте пропорциите на тази кола. Това е най-красивият седан, произвеждан някога. Точка! Виждате, че тези коли струват 0 долара. Това е защото това е нещо като платено DLC и всяка кола се купува отделно. Но сега, нека да вземем тази Джулия. Прекрасната Джулия. О, ле, вижте го това нещо. Майко мила. Господин Раф, моля, не прекъсвайте този клип, искам да се насладя на тази прекрасна кола. Вижте начина по който изглежда. Това е най-красивата кола в играта, точка. Само единствено самият цвят не е точно същия като в реалния живот, защото има едно червено, което е трислойна боя. И просто, когато видите една такава наживо с трислойната боя, е просто най-красивото нещо, което вероятно ще видите цял ден. Но, нека да дадем малко енчелада на тази кола. Всъщност, преди да дадем енчелада, нека чуем как звучи тя. Уау! Добре, официално е, това е най-добре звучащият 6-цилиндров двигател, произвеждан някога. Нека всъщност да започнем да се движим ето тук и една от причините, поради която тази кола звучи толкова добре, е, че това е двигател от Ferrari 488 с премахнати 2 цилиндъра. Мисля, че даже използват същите турбини, ако не са някакви малко по-малки турбота, но този двигател има огромен потенциал. Вече има хора, които само с ремап достигат над 600 конски сили. Но двигателя не е най-важното нещо тук, защото самото шаси е разработено от Ferrari и използват даже екипа от Формула 1. Самият кардан на колата е от карбон. Освен това, самото окачване е взаимствано от това на 488 и Ferrari 812 Superfast. Представете ли си колко ще е яка закаране тази кола с ръчна скорост на кутия? Мисля, че Cadillac ATS-V и сегашното BMW M3 са единствените супер спортни седани, които се продават с ръчна скорост на кутия. Но нека се върнем тук в нашия гараж и да видим какви опции за подобрение имаме по това нещо, тъй като по принцип тези DLC коли имат супер билдове и всякакви такива лудници. Сега сме на път да разберем и... О, вижте цвета в гаража! Не знам защо, обаче боите на самите коли изглеждат много по-епично, когато сме вътре в самият гараж. Също така да уточня нещо, BMW M3-ката, която видяхте в самото начало, E30-ката, това е една кола, която намерих и билднах клипа с нея, ще бъде качен съвсем скоро, така че ако все още не сте го направили, искам да се абонирате, долу натиснете subscribe бутона, цъкнете камбаната, за да не изпускате нови видеа. И сега, нека да видим какви неща имаме тук. Нямаме супер билд, много тъжно. Но нека видим набързо капака. Какво е това? В смисъл, изглежда яко, обаче много странно. Добре, имаме някакви доста интересни капаци в интересна стилата. Карбонов капак. Това не е лошо. Даже се вижда двигателя през него. И най-якото случай е, че когато отрежем 2 цилиндъра от двигателя на 488-та, той става супер къс и тази кола е с преден-среден двигател. Това значи епично управление общо взето. Но, нека да оставим капаките, тъй като фабричният капак изглежда уникално. Той даже е карбонов. В смисъл, таванът, капакът и всички
аеро елементи по тази кола са карбонови още от самата фабрика. Нека видим фендерите. О, имаме раздути калници. Това ще изглежда интересно. Какъв е този? Добре, мисля, че ще може да направим DTM кола. Представете ли с колко ще е яко това всъщност? Да, предни канарди, имаме някакво избора. Изглеждат яко. Нека видим предните брони. Да, определено ще може да направим DTM кола. Тези брони изглеждат малко странно, знам, но представете си, когато това нещо е с всички раздути калници, работи и лудници, ще изглежда бруталистично. Та, нека примерим на сплитерите. Имаме този гумен сплитер, който да не откинем на някой бордюр или на някой по-стръмен наклон. Имаме някакъв фиксиран сплитер. Добре, това изглежда яко. О, този сплитер изглежда много злобен. Вижте колко напред излиза. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Имаме някакви брутални сплитери и раути. Този е доста як, между другото. Да, този всъщност ми е любимия, е този. Нека го сложим за сега. После най-вероятно ще раздвижим самият билд. А освен това искам да използвам тази кола в самият сторилайн, защото тя е брутална. Нека видим праговете. Имаме малко по-големи прагове. Имаме това нещо, което направо се е излязло от DTM кола. Ще бъде много интересно да видим всъщност как ще изглежда наистина един DTM билд. Но тези прагове тук не са лоши. Малко са твърде екстремни. Но, нека разгледаме останалите опции. Задни калници, бум! Те между другото не са никак лоши. Някакви приятни раздувки. Ето го, този широк калник. И това, което прилича на част от Rocket Bunny Kit или нещо от сорта. Много, много яки части. Нека видим задната броня. Имаме това. О, тази броня всъщност е яка. Да, тази броня тук определено е готина. Имаме това нещо, което е общо след нашата фабрична броня с малко повече вентилации. И ето това. Добре, проблемът до случая е, че тази кола изглежда толкова добре от самата фабрика, че няма как просто да променим нещо, е просто ето така. И да очакваме колата да изглежда също толкова добре. Имаме някакви яки спойлери между другото. Имаме супер много чаркове и повечето неща са изцяло къстъм и изцяло уникални за тази кола. Вижте това антикрило, което се захваща за самото шаси. Вау! Това е гигантска пейка, в смисъл ако гигантските пейки бяха наистина гигантски, щяха да изглеждат по ето този начин. Но, стопове, имаме ли нещо интересно тук? Не, само опушени стопове. Много лошо. Много лошо. Дифузиори обаче. Имаме карбонов дифузиор, още един карбонов дифузиор. А не, всъщност това променя самата вътрешност на дифузиора. Ууу, това е яко. Как се наричаше тази светлина, която излиза всъщност от Формула 1? Би трябвало да имаме и някакви ауспуси в интерес на истината. Но знаете ли какво мисля да се спра на ето тази част? Дяп, ще използваме ето тази част и сега нека да видим ауспусите. Да, най-после имаме нормални, хубави ауспуси. Вижте тези титаниеви тръби с лекото отцветяване от самата температура. Да, аз мисля, че си избрах ауспуси. Те са прекалено грамадни, но ако бяха една идея по-къси или прибрани, щяха да изглеждат много-много яко. Но истината е, че ето тези тук изглеждат уникално просто. Вижте задницата на тази кола. Няма по-добре изглеждаща задница на седан. Каквото и да ми говорите. Нека видим всъщност и самите огледала. Има ли нещо тук? Нещо интересно. Те са някакви интересни. Леко прибрани огледала. Но фабричните си изглеждат по най-най-най-якия начин. Имаме и предна решетка, която вижте как изглежда. Смисъл няма как да не я сложим. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Може да си опушим предните светлини. Ле-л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 е. Всъщност, може ли да кажа, че ще направим една кратка реклама на пауза, но пропуснахме нещо изключително важно. Имаме нови визуални подобрения и те са ето тук. Джантите. Имаме нови джанти. Това са брутални петлъчеви джанти. Просто вижте за какво става въпрос. Имаме всякакви типове джанти, имаме някакви нови космиси, имаме нови 1552 джанти. Вижте за какво става въпрос. Мисля, че ще сложим именно тези джанти след малко. Имаме някакви GT3 джанти. Смисъл, вижте за какво става въпрос е тук. Те джанти изглеждат толкова леки. И разбира се, няколко нови HRE джанти, които също изглеждат брутално. Особено е тези. Тези изглеждат феноменално. Нека видим как ще изглеждат в изцяло света от свят, например. И когато снижим малко самата кола... Дейм! Нека ги сложим и отзад просто. Фабричните джанти са адски красиви, но тези джанти просто правят колата специална. Ей, черитата, ето ги, бам!
Нека ги пребойде се ме набързо. Вижте за какво става въпрос. Тази кола изглежда уникална! Тази кола наистина уникална. Даже с предната решетка смятам, че ще си подхожда малко повече. Да. Вече като променим самата боя, ще променим всички останали неща. Но едно от нещата, които искам да добавя в играта, е малко повече дизайни за спирачките. Ще е хубаво да имаме малко повече цветове за самите спирачки или поне да може да си ги боядисваме. Но сега ще направя една кратка рекламна пауза. Ще се поиграем малко с тази кола, с нейният цвят и всичко останало. И след малко ще се върнем с една епично изглеждаща кола. Вау! Между другото, ако случайно ви гони полицията, аз си мисля, че последното нещо, което искате да видите, е една така патрулка да ви преследва, смисъл с каквато и кола да сте. Ако искате да сте и с Kionix Eco 1-to-1, не искате да ви преследват такива патрулки, нали? Вижте начина по който изглежда тази кола, направо не мога. Това е уникално. Но има и някои други супер яки дизайна, които искам да ви покажа. Това е някакъв интересен дизайн с камуфлажа. Леле мале! Това също изглежда супер брутално и изобщо всички дизайни на тази кола изглеждат уникално, но по-специално ето този тук. Да. В смисъл, аз мисля директно да го сложа. Въпреки, че има и един доста як дизайн, именно ето този тук, който също изглежда уникално. Знаете ли какво е? Не, ще си сложим. Всички дизайни на света искам да са мои. Бум. Сериозно, този Мартин дизайн ме кефи адски, адски много. Може да сложим даже някакви такива GT3 огледала. Сме още по-състезателни. Естествено ще ги направим карбонови. И другото нещо, което може да направим карбоново, е самият покрив. Как ли изглежда това? Карбонов капак. Не изглежда никак зле по принцип. Да, послагаме карбоновия капак, нека да имаме още карбонови елементи. Другото нещо, което забелязах е, че тук имаме най-яките фарове. В смисъл, вижте тези карбонови фарове, естествено, че те ги сложим. Тази кола е брутална. Оставяме с тези канарди, изобщо смятам, че нашата кола е готова. Какво друго може да променим? Стоповете няма какво да променям по тях, тук може да сложим някакъв още по-зверски дифузиор, ако имаме такъв, разбира се, примерно е с този. Rain Stop. Имаме ли задни канарди, всъщност забравих да проверя. Не, не мисля, че имаме задни канарди, задните брони, какви избори имаме тук, нещо малко по-състезателно. Естествено, че имаме нещо малко по-състезателно. Оставям колата по начина, по който изглежда в момента, просто няма друга такава кола. О, имаме даже някакви нови гуми. Интересно. Знам, че изглежда малко странно и тези гуми не са точно за тази кола, но просто ми е интересно как ще изглежда по този начин. А не, тук просто имаме някакви сликове и раути, ясно. Знаете ли какво искам в момента? Искам да може да стакваме неща, защото представете си колко яко ще изглежда, ако може да сложим, примерно, жълти букви върху самата бяла линия или черни букви върху самата бяла линия. Ще изглежда уникално. Но, смятам, че седни и той опроксата ще изглежда малко по-добре. Леле, вижте начинът по който изглежда тази алфа. За това си е GT3 кола за улицата. Сигурно го казах 15 пъти, но наистина е. Да не къде не е малко енчеляда тук сега. Това между другото имам чувство, че ще бъде супер бърз такова в състезание. Какво беше онова? Нещо пресветна зад мен. Нямам абсолютно никаква идея какво беше това, обаче нещо светна стабилно. Малко енчалада ето тук така. И да пробваме да се приземим. Ето там от среща. Бой! За малко даже да си минем чаленджа. Беше 78 метра, нали? Да. Да му се не видеше за малко. Но това беше супер епично. Как минахме през самия фюзелаж на самолета. Стана штоинг. Също така реших да направя един малко по-изчистен билд. Вижте за какво става въпрос. Начинът по който изглежда тази алфа в момента ме кефи супер много. Както виждате, не съм сложил някакви оверфендери отпред, тъй като когато ги сложа, закриваме тези прекрасни вентилации, които просто допълват самата форма на колата. А освен това, закриваме четирилистната детелина. А това е нещо, което не искаме да правим. Даже знаете ли какво? Не съм много сигурен за тези канарди. По-скоро ще сложим тези по-дребните двойни канарди. Да, така всяки ще изглежда доста по-добре. О да, определено изглежда по-добре. Със сигурност ще направим още един билд за нашия сторилайн, ако не е повече билдове, тъй като както казах я има в няколко класа, но смятам, че тя е готова. Но ето ни тук, в момента сме навън, нека да покараме малко тази алфица.
Звукът. Звукът, просто звукът е уникален. Нека покараме от тази офица да е естествено и ме ще стигнем до ето този dealership е тук. Само не искам да карам по черно, защото ако караме по черно, няма да ни е много приятно. Искам да стигна този dealership или всъщност имаме ли по-близък dealership някъде е тук. Да, имаме е тук. Бум. Та, нека сложим waypoint на там. Ще покараме до там, за да ви покажа как се управлява тази кола, тъй като поиграх малко в камера с нея преди малко. И управлението е просто брутално. Просто комбинация звук и управление. Тази кола наистина си заслужава. Вероятно е новата ми любима кола в тази игра. Може би когато започнем да отключваме части за тази кола, ще апгрейднем трансмисията и тя изведнъж ще стане 8 скоростната. За EDF трансмисия. О, помислих, че това тук е dealership, но не. То още по-нататък. То е доста по-нататък в интерес на истината. Уоу, какъв беше този скок? Видяхте ли как отскочихме? Резко. Резко, челшевско. Да съберем всичките бели и така, наведнъж, хатуш. А тук има някакви неща, които свят кът, какво си ти? Аха, някакъв дроп. Не дроп, ами някакви лутпакове, които трябва да се крадат. Та, когато съберем тези кутии, там започна да ни гони полицията и изобщо не си заслужава. Получаваме 20 000 долара, не са малко пари. В момента имам предостатъчно, не ми се занимава. Тук що? Така нацелихме стената, просто се разгубихме половината кола. Трябва да изпробваме някакъв white body kit на тази кола, между другото. Цветът, между другото, супер много ми харесва, има супер много дълбочина. Виждате някакво изключително тъмно, маслено, зелено. Но, откъде се влизаше в този dealership? Оп, ето така. Там, нека видим какви коли имаме тук сега. Чакай малко. Аха, ето. Добре, имаме ето тези коли тук, нямаме и алфата. Но имаме това нещо, което ще тунингуваме следващият епизод. Искам да ми кажете в коментарите за какъв клас да го направим, тъй като това е Range Rover SVR. Това е вероятно една от най-бързите джипки, произвеждани някога. Можем да направим някаква състезателна кола или да направим някакъв епичен офроуд билд. Искам да ми кажете долу в коментарите какво мислите, какво е вашето мнение. И следващият път се захващаме с именно с тази кола. Освен това, ако все още не сте го направили, искам да следите долу и да размажете лайк бутон. Със силно положение. Мачкайте този лайк бутон. Абонирайте се, ако все още не сте го направили. Също така, пуснете си камбаната, за да получавате нотификации, когато кача други такива клипове. Благодаря ви, че гледахте и с вас ще се видим следващия път за още скамбазия. Чао, чао!